такъв, отворените проекти и това как всичко си, всеки си помага един на друг, комьюнитито се разраства, правят се големи проекти, силни проекти, които спомагат за по-оптимална работа, по-добър workflow и начин по който ние да свършим работа си по-бързо, по-ефикасно, по-правилно, по най-добрия начин. Още самото начало стана въпрос в GitHub презентацията, че Twitter са комитирали страшно много информация към GitHub и те вършат своята помощ, т.е. това, което са комитнали, те го вършат с нови проекти, които те имат и те са разбрали някакви неща, комитнали си сорсовете и ние можем да ги ползваме. Един от тези проекти е Twitter Bootstrap, който вече е само Bootstrap, първоначално започна като Twitter Bootstrap, в момента вече момчетата Мат и Фат, петата на Twitter Bootstrap се отделиха. И те си имат вече проект име едва не само техен и се казва Bootstrap. Този проект, както ще видите, е един фреймворк за работа, специално в фронтенд, предимно си е средство в тази въпрос, както с някакви малки JS библиотеки, които ви помагат да свършите работа по-бързо, по-ефикасно, без да трябва да преоткривате топла вода, ток и всичко останало. Съжалявам много, че нашата презентация няма толкова много най-гак имиджи, както всички останали, всички няма да може толкова много да се смеете. Но това е наша грешка. Също си извинявам, ако нямате възможност да видите нещо, понеже сме малко глупави и като първа презентация не успяхме да докараме до това както трябва, но ако нещо не разбирате, питайте. Това е Сам. Аз съм Стан. И продължаваме с нашите имена. Така. Само да спомним, че тази лекция е главно за фронтенд девелопер или за хора, които интегрират фронтенд частта в съответни сайтове. Само се чуваш. Може ли малко помощ само с един микрофон? Да, както казах, ако имате някакви въпроси, питайте по всяко едно време. Мисля, че лекцията ни е сравнително кратко, тъй че ще имаме време да говорим на всеки един въпрос, дори по време на лекцията и се надяваме да покрием тези 45 минути, които са ни дадени. От тук нататък вече, това, което ще видите и за което ще говорим, са слабостите в CSS. Слабостите в CSS, като най-вече се почне от това, е, че всичко вътре то е един стил за описване на вашия документ. И като един такъв стил, вие в него всичко е хардкодното. Абсолютно всеки един цвят, всяко едно пропаща, всяко едно вало, всичко вътре е хардкодното. И това е най-големият проблем, който се случва в CSS. Точно за което ще говорим е препроцесор благините, точно LESS, който всъщност се възползва Twitter Bootstrap е написан на него. Twitter Bootstrap техниките, както и някои минуси на Bootstrap и това какво може да ви се случи, ако прегледно се развихрите и в един момент загубите края на Bootstrap, когато го ползвате. Както казах, една от най-големите слабости на CSS, това са пълната липса на параметри. Всичко е хардкодното. След това идва липсата на ниска преизползваемост. Всичко е, ако имате огромен проект, който е примерно 2-3 хиляди реда и имате страшно много property, страшно много класове, които се повтарят постоянно. Property value, които примерно имате 5 класа и в тия 5 класа 3 от тия property-та и value-та се повтарят, при което е голяма повторяемост, липса въобще от всякъде, драй техниката и това е проблем при мейнтенанс на CSS. Това разбира се, заради което е труден за поддръжка. И сега ще ви разиграем една сценка. Това е което може би се е случило на някой от вас при реквест от клиент към вас. Аз съм клиента, сам ще бъде девелопър. Значи тези цветове тук в момента, дето са на този сайт, са отвратителни. Бутоните въобще не ми харесват. Искам бутоните да са зелени. Искам абсолютно всички форми да смени цвета, не е бял, да е примерно някакъв индиан. И отделно хедъра в момента е толкова грозно сиво, искам да бъде може би нещо лилаво, да бие може би към някакво гугълско синьо, може фейсбук синьо. Добре. Искам да го направиш много така, че по-да пасват. Зеленото примерно да стане, както ти казах, стоето, нали ме разбра, какво искам да ти кажеш? Абсолютно разбирам, сега ще сменим всичко в сайта навсякъде, няма проблеми, ева пак след 30 минути. Добре.
И аз отивам, аз съм големия клиент, имам много пари, искам сайтът да е хубав, да продавам много и се връщам. Представям и казвам, та пак, ти, какво си направил? Значи сайта беше добре, сега стана още по-зле. Чакай малко, нали смених всичко? Ама ти смени всичко, ама скицовете ги смени. Значи, фонтовете не са фонтове вече, цветовете не са цветове, грида е някакъв различен. Гугълското синьо какъв цвят е? Ами гугълското синьо отиваш при Google, взимаш гугълското синьо, отиваш там в Photoshop, правиш своите магии и всичко ставаш. Искам да ги направиш по-хубаво, връщам се малко и да е хората, защото се обонявам. И това е наистина един, може би се случвало. Идвате, казвам клиента, искам така, аз после ви казвам, искам да еди как си, после ви еди как си. И вие въртите, обикаляте в този CSS, да не е 5000 лева, да е 3000 лева, става много страшно. И точно ако имате пък някакви дедлайни, тогава вече мозъчността е абсолютно пълна. Защото вървите и на дедлайна и така, борите и режете и мажете. В един момент всичко е готово, обаче идва от някъде QA и казва, опа, тук е един цвят, не е наред, тук е един цвят, не е наред, там е един цвят, не е наред. И особено като ви остават примерно 20 минути да го предадете в проекта, става много страшно. И това е реална ситуация, която се повтаря всеки ден, за всеки проект. Това не е просто частен случай. И тук вече идваме в при параметризирането. Значи всичко те ще бъде много по-хубаво и много по-лесно, ако ние имаме едни параметри в този CSS. И посредством тия параметри имаме, примерно, ще го видите по-нататък, един документ. В този документ всички цветови схеми, всички фонтове, всички пътища към имиджите си ги имате точно сложени в един файл. Отивате в този файл, гледате го и този файл имате бутони, еди какво си, фонтове, еди какво си, нашия грид е с такива дължини, тук имаме това. И ако имате нужда да направите някаква промяна, просто отваряте един файл, който е дълъг примерно 100 реда, 150, зависи как си го направите. И оттам идва при вас клиента или идва менеджер, който е дълъг при вас и ви казва, искам това да е така, искам това да е така, искам това да е така. Вие сядате и точно за може би 5-10 минути, зависи колко е голям реквеста, сменяте само ни параметри и всичко се оправя. Но това в момента ние го нямаме в чистия CSS както е. И няма да го имаме, защото и е 7, 8, 9, 10, 10 000 поддръжката, ще продължи и има страшно много хора, китайци, албанци и всякакви, които ползват XP с дори Internet Explorer 6, което е огромен проблем при поддръжката и точно при тази смяна на стила на вашия документ. Може би, когато падаме под 1%, както е този дядо, тук го виждате, хубаво, надявам се, може би го виждате. Ще направя така, може и това е някой от вас да е, ще направя така. И имаме вече параметри в CSS. Както вече казахме, най-големите слабости в CSS е това, че при големи проекти е абсолютно труден за поддръжка. Всичко се повтаря постоянно и имате, ако примерно сте решили да си разделите файла, файловата система по някакъв правилен начин и имате примерно CSS-че за бутони, CSS-че за, за форми и всякакви CSS-чове е разделено в CSS файлове, така че maintenance да ви е лесен. Вие правите прекалено много HTTP реквести към сървъра, което ви губи страшно много от лодинг тайма на сайта. Което отново е проблем, защото както вече имаше статия, която четох преди половина година, всеки в момента юзър, в момента, в който сайта му се отвори, има такива юзери, които сайта му се отвори до 1-2 секунди, той просто затваря и продължава нататък. Въобще няма да ви погледне сайта и това, което се случва на него. И това, което е другия голям проблем, е хората като Chuck Norris, които правят всичко by hand, и си пишат, се мачкат да пишат по 1, 2, 3, 5 часа CSS и да описват абсолютно всичко навсякъде. И става страшно гадно. Имате по-голям проект. Така. И вече в... след като ги описахме тия проблеми, стигаме до LESS, който ги разрешава по възможно най-добрия начин. Това е един препроцесор, който ви помага да въведете параметри, оператори, функции и един вид си направите CSS вече не е някакъв грозен динозавър, който е супер тромов и върви всеки ден и ви преследва, иска да ви изядете. Ами в нещо, което е като някой трансформер, който става на това, което ви трябва. Ви трябва кола, имате кола. Ви трябва робот, имате робот. Ви трябва мишка, не може да ставаме мишка. Така, и сега. Как работи LESS? Значи LESS има един много хубав сайт, lesscss.org, може да отидете да го видите по всяко едно време. Това, което прави той е, че може да се или да се компилира на клиентската машина, или може да се компилира сървърно до CSS.
Това, което как го прави, има си една библиотека, и го си тази библиотека документа и оттам нататък всичко фърчи, бучи и работи както трябва да работи, без никакви тромави, повтаряния, преписвания, записвания и така нататък. Това, което е много важно, е, че LES може да го ползвате както е, но само докато е в development stage. Когато стигнете до production, по никакъв начин не използвате LES на сървъра и използвате, примерно, Node.js, който компилира LES до CSS на сървъра, или директно вие с CrunchUp, има една хубава програма, както и други програми, които компилират вашия LES до чист CSS, взимате си го, слагате си го, той е minifined, слагате си го документа, поддържате си, имате си различни LES файлове, които са ви разделени, както трябва да са разделени, но в крайния стейдж, когато имате production, вие вадите един компилиран minifined файл, който е малък, който е бързо стъпен, който не губи време, лоудинг време за вашия сайт, и по този начин вие имате LES-а и си имате компилирания CSS, който върви на production. В случай, че имате нужда да направите някаква промяна, както казахме с клиента, да смени някакви сетове, някакви гридове или нещо друго, вие просто влизате, променяте в вашата LES структура, файловете, които ви трябват, оттам нататък компилирате, вършите на production и всичко върви. Следващия слайд, на който ще минем. Това са функционалностите. Напърво ще минем и ще ви кажа какви са функционалностите, както и вече ги позачекнах малко. Това са променливите, които може да използвате. Това са оператори и цветови функции. Също така имате миксини и нестинг, или вложените стилове. Това е като главната функционалност на CSS, на LES. Това, което виждате в момента, чете ли се? Да. Горе-долу. Добре. Значи, това, както виждате тук, са едни най-обикновени променливи. Имате, примерно, както казах, записване на документа. Имате, примерно, искате да си опишете вашите фонтове, които ще използвате, фонт фамилията. Имате sans, имате serif променливи, които описвате в тях какво ще използвате. От тази нататък искате да си опишете някакъв base font size или line height. Отново го описате в параметри, които после параметри вие може да вложите в пропъртата и да ги използвате като стойности. Оттам нататък виждате тук също може да си опишете фонт фамилията отдолу, хелинг фонт фамилията, хелинг кавър, всичко може да си го разделите, да си го параметризирате. Така че, да, както казвам, да си го имате всичко това в един документ и това и след като имате нужда да променяте нещо някъде, вие влизате, променяте на едно място или на някои места параметрите и те оттам нататък, ако си написали, си свършили работа както трябва, те ще се променят от всяка гейм трябва. Ако имате, примерно, sans font family на 100 места, няма нужда да направите Ctrl Shift F и да заместите навсякъде всичко и да правите някакви грешки, защото примерно това го има някакъв гейм, не трябва да го има. Вие слагате sans font family, който примерно имате sans в heading, слагате и направите си един по една променлива heading sans font family и оттам тази променлива работи само там, вие променяте само тази променлива и съответно искате хединга ви да бъде в, примерно, само в sans serif, тя става само в sans serif и така си поддържате документа по възможно най-бързия начин. Видовете променливи, както ще видите, ако въобще виждате нещо, може да е string, както е горе icon sprite, може в променлива да задавате друга променлива, кое за цвета, може да променливо просто да зададете някаква стойност на цвят, на много пиксели. Долу виждате grid column 12, което се използва долу като параметър при смятане на вашия grid. Ще го видим и това по-нататък. Отново това са параметрите, които имаме нужда от тях в CSS, но и нямаме. Така. И стигаме до операторите, цветови функции и какво правят тия операторите, цветови функции. Значи най-горе може да видите това, което са операторите, чисто и просто тези оператори ви смятат. Примерно, basecall не е оператор, basecall просто е параметър с някаква стойност. Имате цвят, долните вид, имате и color. Той е вид, в този вид имаме някаква grid система, да кажем. И искаме да си, в случая имаме hard-coded стойности 25, 4, 2, 50. В случая, както виждате, това нещо го пресмята, връща някаква стойност на нас и ние съответно си я влагаме тази стойност, където трябва в това пропарти на даденото място, както го искаме. Отдолу имаме цветовите функции, които са color-а. Това, което може да прави LES, е може да
да прави два цвета в един. Хващате си двете кофи с цвят, буфка ги в една кофа и прави нов цвят. Оттам нататък долу имате функциите, които отново и вършат някаква стойност, както стана въпрос с клиента. Ако имате клиент, който е абсолютно не наясно с цветови схеми, не наясно с това, което иска да има на своя сайт, и просто ви и дойде и ви каже, искам това зелено да е малко по-светло или пък искам това синьо да е малко по-тъмно, имате Darken и Lighten оператори, които директно ви хващат цвета, задавате му колко процента, примерно да бъде той потъмнен или осветлен и по този начин ви получавате нов цвят. Това е много удобно, когато, както казах, имате клиент, който не е наясно точно какво иска, просто казва, искам това да е по-светло, по-тъмно. Хващате си го и си го правите. Или ако искате да сложите някакъв ховер ефект, отново го правите, може да го направите по този начин. Това тук е примерно тъмно синьо, искам да направя малко по-светло синьо, като съм там. И какво правите с Darken и Lighten функциите? Само аз те ги виждам, че съм. Томаш, ще ти кажа да говориш малко по-бавно. ще покажем миксините, какво представляват миксините. Те са вид функция, която връща парчета от код. Тя не връща стойност, примерно както са аритметичните оператори. И за къде могат да се ползват тези миксини? Примерно, имате най-различни CSS3 плейпартита, които трябва да се изборят с съответния префикс за всеки един браузър. Изваждате си ги един миксин, тези плейпартита, и просто викате името на миксина. След което в съответния блок в CSS... Също го направим. Така ли? Да. Добре. Да. Не. Примерно имате един CSS блок и не ви се пишат всички тези пропъртите, които виждате тук. Border Radius, Most Border Radius, WebKit Border Radius, Operate и така нататък. Просто се викате името на миксина и този код се допълва автоматично към вашия CSS блок за съответния клас или ID. Миксините могат да се ползват също и за отделяне на повтарящи се стойности. Примерно имате няколко вида бутони, които имат само различни цветове. Те цветове се отделят в цветовата схема, в variables, където са. А пък да речем width, height, float на бутоните, примерно позиционирани, могат да ги ползвате в един друг миксин. Да си го извикате. И съответно да си правите различни бутони с него, с един и същи пропъртите. Така, друго нещо, което предоставя LESS, са вложените стилове. Те ни помагат да си отделим логически по-добре кода и когато го четем да ни е по-ясно. Примерно имаме един клас ModelFooter, който е за модален прозорец, долната част. В него искаме да имаме бутони, които да имат малко по-различни стилове. Съответно, наесваме тези класове на бутоните вътре в самия клас за модалния футър. С нестването не трябва да се прекалява, защото накрая това, което се генерира, са комбинация от селекторите. Примерно, този код ще генерира един път модал футър с всички пропъртите за него, втори път modelFooter.button плюс бутон с пропъртите за бутоните и трети път долните селектори. Да, това само като духа работи. Много близо достатъчно. Добре. Значи това като е другото нещо хубаво е, че в момента, в който започвате да свиквате с лес начин на работа, който не е въобще сложен и се свиква буквално за няколко минути, стига само да огледате синтаксиса, е това, че в един момент, в който имате, да кажем, някакъв блок, който блок се повтаря страшно много пъти на вашата страница. Представете си форма, в която форма имате бутон, имате примерно текст филд, имате и повтарят submit и така нататък. Това, което е много лесно, че този елемент, който се повтаря страшно много, в момента, в който вие го извикате в примерно вашия form.less и го погледнете този точно клас, който започва да кажем форма, точка форма,
Оттам вие веднага на ум си компилирате и виждате, а да, вярно, аз тук работих, това имам, този клас си отива еди къде си, този клас отива еди къде си при еди какви си случаи, което страшно много подпомага в работата, защото при изброяване на класове, това, което има едно, това, което се случва страшно много в CSS, което работи няколко човека, или примерно един, който е малко по-населен и много бърза, е, че имате разпръснати наследявани косове напред-назад, нагоре-надолу и всичко става много бъркано, ако примерно проектът ви нарасне и повече хора влязат вътре в него и просто мажат върху CSS, без да мислят много. В този случай, както казах, всичко е страшно унифицирано, обособено. Вие просто влизате в файла си и виждате, да, тук съм правил това, тук съм правил това, този потом е вързан тук, в този случай се случва еди какво си. И е страшно лесно сами да разберете и да работите на своя код и да го мейнтеймате. Ако разбира се, преди това сте виждали Леси, знаете за какво става въпрос. Друго нещо, което ни предоставя Лес, е това възможността да импортираме файлове. Примерно, както до сега всеки си е правил, разделя се различни CSS файлове, нали, къде за фиксове за ESM, за E8, за E9 и така нататък. В Лес просто те се импортират и понеже той се компилира до един файл, ние спестяваме тези реквести към сървъра. Другата възможност при компилиране е ние да изберем дали нашия код да е минифициран или да я четим за хората. Продължаваме. Какво представлява Twitter Bootstrap или просто Bootstrap, защото се отделих от Twitter? Както Лес, нали, дава допълнителни възможности да правим с CSS, примерно някаква гъвкавост и удобство, така и Bootstrap надгражда Лес, като ни предоставя един завършен фреймворк с адски много функционалности, които ние можем да използваме готово. Да, това, което също се случва е, че ако CSS е един динозавър, а след това Лес е един трансформер, то тогава Bootstrap е един трансформер с страшно много ракети, картечници и всичко по него, което може да ви потрябва, с възможност да си го наградите и да си сложите каквото си поискате върху него. Искате и така да сложите върху него, сте само имате време да го напишете или имате нужда да го напишете. И сме същи! Щастие! Добре, давай следващите. Мисля, че посняш кой на канал. Значи, тук има много фалчета. Страшно много фалчета. Ако отидете... Чувате ли ми не ме чувате какво говорите? Значи, това, което се случва, е, че ако отидете на GitHub и проверите техния проект, commit на Bootstrap, ще видите самия проект, това е директно от GitHub, сме го резнали. В GitHub имате една структура на файловете, имате LES, имате CSS, имате JS, абсолютно всичките файлове, които са вътре в Bootstrap. И тези файлове, какво се случва вътре в тях? Специално в LES, на който ни обръщаме внимание, понеже той има най-голяма възможност за надграждане, в LES имаме файлове... Ето тази част. тази част, да. Представете се, че тук горе пише Variables, тук пише Reset, тук пише Mixins, и така нататък. Това е един структуриран файл, който, както казах, при голям проект ви предоставя възможността, вие много лесно да го мейнтеймате. Имате форум, имате лес за бутони, имате лес за форми, имате лес за грид, имате лес за миксинг. Всичко е разделено, така че в момента, в който трябва да промените нещо някъде, да си кажете, аз трябва да променя бутони, трябва да отида в button.les и там да го намеря да си променя това, което трябва. И това е малка част от Bootstrap Less. Надявам се, че сега вече малко се вижда. Какво прави Bootstrap Less? Това, което той прави, първо започва с резета. Резета им е страшно хубав. Ако сте виждали Boilerplate резета, този е още по-добър, надграден над Boilerplate резета. След това имате Variables, който ви контролирате стиловете на абсолютно целият документ. Имате миксините, които ви влагат блоковете от CSS, които може да си промените и да си правите върху тях каквото си поискате. И от тук нататък, както казах, имате другите файлове, които да ви помогнат най-лесно да влезете в тях и да промените нещо. Всичко е разделено по файлове и е унифицирано, така че да можете
когато трябва да промените нещо, да влезете само в даден файл и да промените, не да трябва да обикаляте, ако имате, както казах, голям проект 3000 реда, да контролвате някакъв клас и да търсите нагоре надолу, да фърчите от 300 ред на 500 ред, после на 1000 ред и да промените някакви стойности. За хората, които се разбрали, това е съдържанието на bootstrap.less файла. Това е основният файл, който се задава в вашия HTML документ, който да се компилира. И съответно следващите слайдове ще са част от съдържанието на съответните файлове, които мислим да ви покажем и са по-интересни. Тук сме се справили по-добре. Какво можем да намерим в variables.less файла? Това е цветовата схема на вашия сайт. Там определяте цветовете, както след ще обясня няколко стотин пъти. Съжалявам се за всичко. Шрифтове, пътищата на картинки, спрайтове. И съответно да настроите вашата grid система. Така, тук трябва да споменем, че не всеки дизайн е пригоден за използване на Bootstrap. Защото Bootstrap има една гъвкава grid система, но тя не фитва във всички случаи. В MixInsLess Bootstrap са предоставили няколко стотина миксена, които може да използвате за готово. Това са абсолютно всички CSS3 правила, които може да се сетите. И съществуват включително и анимации, транзишъни. Не са само дефолтните, да речем, border radius или text shadow или box shadow. Също така има няколко много хубави микси, на които са специално за ESM support. Там display inline block, display inline, може да ви се е случвало. Директно си хакате това, което трябва за support към ES7. И както си имате даден клас, който работи в major браузерите, но се чупи в ES7, слагате този миксин и всичко се оправя. Въобще няма нужда да изброявате и да повтаряте тази повторяност точно, която убива CSS от всякъде и ви прави работа тежка и трудна. Да, забравихме да споменем за миксините, които генерират градиенти. Използването на градиенти в web в момента е смисъл навсякъде. Смисъл, вие знаете. Всякакви дизайнери ползват градиент наляво надясно. И тези миксини са много ключов момент да спестим голям брой картинки, които примерно не са респонсив или до някаква степен не могат да фитнат в поведението на самия елемент. Когато имаме една картинка, която е градиент, тя е толкова висока и тя не може да стане по-висока. Докато градиентите, които се генерират с CSS3, се ресайзват автоматично, защото това е CSS. И работи в IE 7 и 8 без никакъв проблем, заедно с филтър правила. Това, което се случва в Responsive Less, е може би най-големият плюс на Less на Bootstrap веднага след миксирите. Това, което се случва в Responsive Less, е да ни направи сайта да работи от 1500 дължина на монитор резолюция до някое малко смартфонче, което е 150-200 пиксела. Това, което как го прави това нещо, това е, че когато имате дайна grid система, тази grid система ви може много бързо заедно с Responsive Less да я пригодите в може би няколко часа, ден или два, зависи колко е голям проекта ви, да направите вашия сайт да работи от 1500 до 150 пиксела и да се държи Responsive Less, така че всичките елементи вътре да се ресайзват и да става с тях това, което се случва. Как го правят това нещо? Правят го с своята grid система, своя grid mixing и променливи. Единствено нещо, което правите е казвате, искам когато, media query, разбира се, когато имам екран, който е 1003 пиксела, моята grid система ще бъде примерно с 10 колони, тия 10 колони ще имат 150 пиксела. Описвате си просто цялата grid система в няколко променливи, след което Responsive Less единствено нещо, което прави е вика няколко миксина и в тия миксини подава няколко параметъра, миксин си свършва работата и сипва ви блока от CSS, който е нужен, за да имате Responsive поведението на сайта. И така с няколко променливи пригодявате своя сайт да работи, както казах, абсолютно навсякъде и Responsive по начина, по който на вас ви трябва, по начина, по който е искан от вас. Единственият проблем, ето да, както е примерно случай, може да отидете на Bootstrap на сайта им, директно на Twitter Bootstrap сайта и да видите как е абсолютно Responsive, има си fluiden, държи се както fluidно, така и фиксирано, в зависимост от това на каква резолюция сте. Единственият проблем, който в момента виждаме,
е, че както след всичките нови смартфони, като се почне през Android и iPhone, те са с high density дисплей, които имат още по-нагъсто, имат по две, им се показват пиксели, за да имат една по-хубава картина. Това поведение за high density дисплеите в момента напълно липсва в Twitter Bootstrap, в само Bootstrap. Но имате абсолютно пълната свобода да си го пригодите и си го направите така, че картинките ви както изглеждат нормално на high density дисплеите, които не са по две, а са само по едно, да се виждат картинките адекватно, така и когато отидете на примерно high density по 2, да виждате картинките не два пъти по-малки, ами в техния нормален размер, така че юзерът е доволен, клиентът е доволен и всичко да е хубаво. Хайде, Митя. В вчерашните лекции доста засегна обектно-ориентираното програмиране и се беше споменало, че CSS няма как да има обектно-ориентирано програмиране, защото CSS не е програмиране. CSS е описателен език, да, това е вярно, но в CSS могат да се приложат принципите на обектно-ориентираното програмиране. Тоест, ние да отделим структурната част от визуалната част. Това нещо се използва в Bootstrap и те го правят последния начин. Имаме бутони, няколко, те са с един общ клас бутон, обаче са с различни цветове. Цветовете съответно се нагарят, като се добави допълнителен клас, бутон green, бутон red, бутон yellow, примерно. По този начин се цели от няколко класа, които дефинират някакви общи свойства, да се сглоби нещо, което на вас да ви свърши много добра работа и съответно да се преизползва максимално кода. Това, което е минус на обектно-ориентирания CSS, е, че той не е семантичен. При него се губи абсолютно всякаква семантика и съответно за по-малки проекти не е удачно да се ползва това, защото в днешно време веб-девелоперите наблягат точно семантика. Няма как да си кръстиш OK бутон или Cancel бутон клас, защото ти имаш 3000 такива бутона, да речем, с различни имена в един по-голям проект. И затова този подход е по-удобен за по-големи проекти. Друго нещо, което набляга обектно-ориентирания CSS е, че той е много по-лесен за поддръжка в големи проекти. Когато ти знаеш, че имаш клас, който дефинира свойства на един бутон, with height и така нататък, когато го смениш вътре, те всички бутони ще се сменят на сайта. Няма нужда да обикаляш един по един да ги смениш. Това, което не виждате, е една библиотечка от библиотека, от различни JS-чета, които единствено нещо, което правят за вас е да ви улеснят отново живота. В случай, че в проекта ви липсва карузел, модален прозорец или това, което е най-общо срещано в всеки един веб проект и вие, примерно, нямате време или нямате нужния плагин в момента, който използвате, вие винаги веднага може да използвате Bootstrap JS-четата, които това, което правят е да ви правят модали, модални прозорици, карузели и по този начин вие отново да спестите време, да се случите върху работата си и да продължите със своя проект. Да, тези сме ги тествали, много са удобни, работят, читаво са написани, но не ги ползваме, защото просто проектите ни, по които работим, не ни позволяват. Има и тази ситуация, където просто клиента иска невъзможното от един плъгин, който трябва да се държи по един конкретен начин. Както примерно за модалните прозорци. Един модален прозорец се показва върху цялото съдържание и това е. Върху него не може да се покаже друг модален прозорец. Така, едитори и идеята, които поддържат LESS, са съответно Crunch, Sublime, NetBeans, Aptana, Vim мисля, че също поддържаш LESS, ако не се лъжа. Всичките имат Syntax Highlighting, който е много важен за LESS. Sublime Text 2 има IntelliSense също за LESS. Малко ще трябва да наградите, може би, примерно при Sublime, за да имате абсолютно пълен Highlighting, това, което трябва да свалите едно
леспоринче, което ви помага да разберете какво случва в документите ви, посредством правилен хайлайтинг. Да, т.е. имате богат избор на едитор съответно за вашия лес. И така, стигаме до минусите. Минусите са това, че ако, да речем, вие решите да използвате Bootstrap в някакво по-малко проектче и не искате този Bootstrap да изсипе всичкия си CSS вътре в вашия компилер на CSS, за да намалите големината на файла, съответно и loading time-а. Това, което се случва, ако примерно махнете няколко от LS файловете, е, че веднага почва да гърми и грешки да гърмат. Тук липсва променлива, този миксинг не работи и така нататък. Това е много лесно за дебъгване и не отнема време, стига само да следите developer bug tool. Да. LS има вграден developer bug tool. По-скоро error reporting. Когато се срещне примерно някаква синтактична грешка или променлива, която не е дефинирана, ви казва в този файл тази променлива не е дефинирана. И по този начин вие в смисъл управят цялото. Да. Това, което е другото нещо е, че вече нямате developer tool-а, дадена грешка на дадена линия, когато гледате. Имате примерно някакви нещо, което трябва да правите и знаете, че това е на линия 358. В случая вече това нещо се губи, понеже когато работите на dev, на development среда, там всичко е компилирано директно на клиентската машина и съответно вие имате нещо, което няма как да го проследите. Този проблем как се оправя? Много лесно правите просто един Ctrl-Shift-F във всички LS файлове, търсите всички LS файлове за даден клас и ако всичко ви е написано както трябва и следите този workflow, който е абсолютно dry, вие ще намерите едно или две места, където се срещна този клас и веднага ще си го оправите и ще знаете точно къде и какво се случва. Аз не съм съгласен, че е абсолютно dry. Винаги има някакъв процент повторяемост. Да, на нещата. Отделно, Ctrl-Shift-F, т.е. търсене в всички файлове LS, го правите, когато вие не знаете какво търсите. Ако знаете какво сте написали, вие ще знаете къде ви е проблема. В съответния файл, в съответното място, защото ще го правите. Но замързели си по мене, аз правя така. Друго нещо, което е Keep in Mind, са несиматичните класове, които вече споменахме. Несиматичните класове са точно тази grid система, която се създава от всеки grid система, това, което прави, е да създава много, да забива, примерно вие това, което правите, забивате класове с пана 1, 2, 3, 5, 8, 10 и според това каква цифра сте забили, ви се създава дадена колона, създаден размер според параметрите, които вие сте подали. Това има вече статия, че несиматично не е хубаво и че се връщаме обратно назад към таблиците. Но в крайна сметка това и проблема идва от там, че както виждате се случва обектно ориентирано създаване на CSS и няма как да се направи по някакъв по-добър начин. Ако вие искате, винаги може да промените тези спанове, не се казват спанове, примерно се казват колони или по някакъв друг начин, но за момента това е най-добрен начин за работа. Голям проект. Благодаря за вашето внимание. Ако имате въпроси, може да ги зададете. DLS Pouch Flash към Bootstrap, като се вече браузера или ги тира вече като един файл CSS или прави или като някакъв? Като един. Когато ние компилираме нашия LS, той се компилира до CSS. Това може да го направите или сервер сайт с Node.js, или с някакъв едитор, като Crunch, който директно ви връща CSS. И вие директно на Production, вие зареждате CSS файл. Вие не зареждате LS файл. Да? Въпрос, че свързано с напоследък, не само напоследък, с доста популярно да се използва нали, първо такива мрежи, като CDN мрежи, които нали, CSS се доставя до серверите, нататък. Тоест, има ли възможност този тул автоматично генерирайки следващия CSS, нали,
един CSS файл, да, да има някакъв автоматичен върженик, така че да му променя името и по този начин да форсира CDN-ите да си го взимат, нали, на ново и т.н. Мисля, че има, да. Някакъв автоматичен върженик, такъв тип систем да бъде в него. Да, да, човек всеки път сега ще си измисли следващото, ще се върви. Ами, има няколко стратегии за правене на това. И едната е, когато се зарежда, където сте оказали се зарежда вашия CSS файл, не LES. Се слага, примерно, ако работите с subversion control, се слага една променлива, която принти номера на съответната версия на commit. И тя се сменя автоматично. Други въпроси ще? Къде се вижда бреда white and dark? Къде виждате после RGB-ци? Виждате ли? Да, това го генерира. То всъщност това е повече връща. В компилиране на CSS. Как екстендвате? В смисъл, ако искате да промените нещо директно в файловете на фреймворка ли се пипате? Каква стратегия използвате? Ами, представи си, че примерно имаш нормален CSS, който е разделен по много файлове. Да, но нали смисъл това нали, е някакъв фреймворк и по-скоро аз по повече като програмист някакси фреймворка не трябва да му пипаме ядрото. Не, по никакъв начин. Това, което е хубавото е, че вътре са някакви страшни низове от функция в друга функция, която вика трета функция. Всичко е написано в много силно обособени методи и миксини. Които миксини сега може да седнеш и да ги прочетеш просто примерно на това, което аз направих, седнах една вечер и за 3 часа изчетох целият миксин. Изчето го и оттам нататък в момента, в който влязе в този миксин, аз много добре знам какво прави. Единственото нещо, което е по-сложно, това е създаването на този responsive grid. Но дори само на него да седнеш примерно за половина един час да погледнеш логиката каква е и ти имаш нужда да кажем, че трябва да промениш тази логика по някакъв начин, да напаснеш на твой проект. Ти просто влизаш вътре, променяш примерно самите оператори, това което правят, дали ще умножение, дали ще деление и си го напасваш поред това, което не е нещо сложно. Много е лесно написано, тъй са просто ни сметки. Column плюс, примерно, grid, gutter, width и делено на 2, по нещо ти това, като погледнеш. Това, което всъщност те правят е, че една колона, ако имаш, те правят едно спанче, равно на grid, column, width. Две спанчета са равни на grid, column, width по 2 плюс grid, gutter, width. Защото ти наримаш колона, място, колона, място, колона и така първата колона ти е само grid, gutter, width параметъра, след това grid, gutter, ако имаш две колони, ти са две колони, дължината плюс grid gutter width, който е по средата, за да спазиш тази дължина, която ти е нужна в проекта. Като цяло, може. Може да имате курт функционалност. И още един, ако на функциите подаваме някакви грешни параметри, какво става? Примерно на тази функция darken и подавам промени, в която има нещо, което не е цвят. Какво ще се случи? Ще получа грешка. Да, има си error log, който го изпиша. Ще ми каже къде е вашата грешка. Отделно на миксините може да задавате дефолтни стоености. Примерно ако забравяте да зададете стоености или просто всичките ви... Всеки път, когато викате този миксин, той си има и същи пропъртите. Аз съм гледал нали, всяки сайта, които използват Bootstrap и така нататък, точно понеже градиентите е много удобно да се използва LES за тях. После обаче генерирания CSS, че насякъде под каквото и да го гледам и под Chrome и под Firefox, то ги има всичките и Linear Gradient, и Most Linear Gradient, и WebKit, и накрая всичките глупости с филтрите на Microsoft. По някакъв начин не може ли да се направи, че в зависимост от браузъра да зарежда неговото нещо, а не да ми слага абсолютно всички стилове за Internet Explorer и на нормалните браузери? Това е много добър въпрос. Който силно... се опитваме да мислим в днешно време, но няма как. Защото гледах, че има някакви, все едно, някакво условие, което мога да дам, но то за сега май е само като условията, които подавам на медиа кверитата. Няма да. Нещо от сорта на нещо по... Да, може, но това ще резултира към няколко CSS файла за всеки един браузър отделно. Което не ви спестява особено много време или някаква... Не е достатъчно оптимизирано. Другото, един малко по-прост въпрос. Има ли, т.е. какъв най-лесен начин, ако имам даден цвят, тъй като не ми стана ясно, когато гледах точно там. Примерно, нали различните, имаме си RGBA или обикновеното HEX.
Internet Explorer ползва, там старите версии ползват някакъв Extended Hex. По какъв начин ги запазва и примерно ако имам обикновен цвят, как мога да му добавя по лесен начин с някаква функция Transparency по алфа канала. Тоест имам примерно DS666, как искам да му добавя 40% алфа. Вика ти си миксена за Transparency. Тоест това, което е Darken и Lighten. Ти си викаш него и след като... Darken и Lighten, те изсветляват цветовете, те не ги правят прозрачни. За специално за прозрачност имате миксен за прозрачност, който генерира съответно за Microsoft филтрите, плюс дефолтното opacity, което се ползва за всички браузъри, си го ползвате него. И другото, може би това принципно е грешно, но има ли начин да, на този миксинг за Transparency да му подам целият градиент? Не. Миксините значи те връщат код. Тоест, вие където искате дадения клас за дадения блок, да имате градиента, който се с опасите, трябва да включите миксин за градиент и миксин за опасите. И по-друго. Като цяло за неспането, когато човек има някаква по структура, която използва много директно ID-та, в смисъл имам си някакво ID-топ и вътре имам топ-нещо си и сами ID-тата, неспането не е ли безсмислено, защото да несвам ID в ID много яко натежнява селекторите и безсмислено. Да, точно така. Това е абсолютно безсмислено. Като цяло, многото използване на ID-та по непредназначение също е безсмислено. Зачем ID-та се ползва за уникални елементи, като header, footer, main content или да закачите някакъв event за JavaScript. По ID, за да може да направи селектирането по-бързо. Но да описвате всичко с ID-та... Не, защото някакви неща, които ги има навсякъде, на всяка страница, но иначе си уникални, може да си имат ID-та, да. Като примерно някаква конкретна част на хедъра. При това положение, смисъл, защото се казва иначе, ако имам ID и после някакъв примерно семантичен так, че това е много лоша практика, защото е тежък селектор. Първо примерно ще му провери бутона, после ще ги филтрира само които са от там ID-то. Да, това е точно така. Няма смисъл да не сте ID селектор. И също по едно време се говореше много за това, че CSS ресетите са лоши, защото са много неща, които се правят. Тук предполагам, вие казахте, има доста тежък ресет. Ами да, има доста комплексен ресет, който занулява на всички браузери без изключение нещата, които ви трябва да са така, как трябва да са. Защото всеки един браузър си има собствен резет и примерно на параграфа един хром ще му сложи margin bottom 15 пиксела. И ето нищо няма да му сложи, и Opera ще му сложи да речем 20 пиксела. И просто в един комплексен сайт, голям проект, вие трябва да задоволите всичко, защото клиентът го иска пиксел perfect. Няма как да се оставите браузъра да реши какво да има там. Други въпрос ще? JavaScript-а как ще се държи с някакви други JavaScript библиотеки? Ако имаме jQuery или prototype или нещо друго, някакви проблеми няма да имаме. Абсолютно никакви проблеми. А може ли, има ли някакви селектори, в смисъл може ли с JavaScript-а от Bootstrap да изключа нуждата от jQuery? В смисъл, като трябва да си пише някакви селектори и така нататък да използвам JavaScript на Bootstrap, а не да... Ами, не, защото Bootstrap не ти предоставя библиотека, нали? Като jQuery, те yes. Предоставя купища от плагини. Bootstrap подразбиране има shift, който е в Helvetica ново, нещо такова беше. Yeah. Което в интересна сината в Chrome изглежда като по-висока Helvetica. Това ми прави впечатление на много сетове, които се правим с Bootstrap. Това по какъв начин се преодолява? Разбира се, може да се махне, нали, шрифта, но това проблем не се прави. Това не е проблем, защото шрифтовете под всеки един браузър се рендират по различен начин. Просто няма как да избягаме от този проблем. Той си е хром. Да. Имаше някакъв вариант с Google Fonts. Тук пак е същото.
ти не можеш да промениш начинът, по който браузър ориентираш шрифтове. В Firefox винаги ще са с един пиксел по-дебели, в IE 10 също с един пиксел по-дебели, в Chrome да речем с няколко пиксела по-високи. Те са значително по-високи, те изглеждат като съвсем различни шрифтове. Сега на народ. Това също може да е проблем при генерацията на сами шрифт. Трябва да видите с какви инструменти го правите и да тестите с други, да видите какви резултати ще покажа. Специално за шрифтовото, но зависи с каква видеокарта и с какъв видеодрайвер сте, че може да има. То има значение с каква операционна система, в смисъл с каква версия на операционната система и версия на браузъра също. Шрифтите са много много важни. Други въпроси? Пак още един малък въпрос, доста конкретен, за IE9, понеже при 7 и 8 използваме филтри и така нататък за градиенти, а иначе IE9 си съпортва и border radius. Аз съм наблюдавал при това положение, когато комбинирам филтъра с border radius-а, че филтъра излиза извън ограниченията на border radius. Как го заобикаля това bootstrap-а? Това се прави последния начин. Това не е само за bootstrap, това е принцип практика. Да. За IE9 се изключва филтъра. Значи във вашия сайт, зависимо как сте направили, и принесно ползваме HTML5 boilerplate, който ни дава възможност да селектираме съответната версия на IE. Казваме, за IE няма филтър. И съответно генерираме за IE9 SVG. Но това не е вързано вътре в Bootstrap, това да си отделно като трябва да се направи с никъде. А как става това връзване с SVG? Защото аз така бях направил, махнах го, но резултатът е, че просто там имам обикновен цвят, а не градиент. Как се прави? С Base64 на SVG-то директно се зарежда в CSS. Да. И нямате проблем за болта радост. Също може да ползвате и тулове за генериране на градиенти. Също в момента е директор. Още въпроси? Може ли да се снимем с вас? Не. Добре, значи включвам. Дигаме. Мерси.